Здравейте! Днес сме с Коко и се чуете, ние сме летящите бабички. Как така лесно... долу, какво ме снимаш? Как така лесно летиме. Както виждате, Коко. О, пак! Това още не е овладяло летенето. Да, бе. Да. Вие сте в Педалика. Педалика. Чай нещо да кажа. Опс, при. Педалика. В момента ще поснем две клипчета на това, което правим в момента. Едното клипче ще е от камерата на Цеци, другото клипче ще е от моята камера. И така, че има две клипчета. Едното се казва камера Коко, другото се казва камера Цеци. Чакай, аз да започна. На летящите кучета. Да, ето и аз започнах вече да снимам. Здравейте, това са летящите кучета. Здравейте, това са летящите Кучета. Ето ние с Цеци, виждате го. Той е Соларис Ваце. Ние сме летящите. Чуйте, що съм с мокасини, не ме питайте. До сега бях мала и... Аз бях мала. Ти така ли беше мала? Солариската. Добре, гърчаки. Дай снимай си лицето да го говориш. Аре да караме. Ела, караме. Много приятно. Друг си ми се газа. Тук, ела. Ето виждате как летя. Аз направо летя. Както знаете, по-добрия съм аз и... Да, бе. Аз летя. Ела за едно селфи, Коко. А? Ела за едно селфи. Аз в момента не може да се Така, хора. Какво ще правим нещо клипче? Чай ще се пребия, бе, шахти! Значи, Това е моята къща. ето тук. Така, description. Казва се Цеци Спек. Той там взима да гледа клипчета. А пък този така, има и в него стоя влог само Ще ходим в парка днес. О, снимай. Дай, аз да говоря. Така, ние с кахорчаци ще ходим в парк. Ние, този тук за камерата. Чакай, не се видя, ти само е по такова. Ето го педала. Така, ще ходим в парка. И ще караме аз, Цеци, баща му И една хорчачка. не се виждаме. Сестрата на Цеци и една... Курчачка. Или е там, където е. Това клипче беше само информационно, че ще снимаме после. Фейл. The biggest fail ever. Добре. Мислиме. Дай. Кажи, че тук ще приключим клипчета.